Загряваме до леко сгъстяване на водна баня сметана 35% с 2 броя жълтъци. С горещата смес заливаме в една купа 200 г бял шоколад и в друга купа 200 г черен шоколад. В купата с белия шоколад добавяме 50 г кокосово масло, малко нарязано на ситно кайси, 3-4 стрити бисквити и всичко, което ни допада като вкус и аромат в комбинация с белия шоколад. Към купата с черния шоколад добавяме 50 г кокосово масло, 150 г крема сирене, 100 г карамелизирани и нарязани ядки, малко нарязани на ситно смокини и форми, 30 г пияни стафиди, 3-4 бисквити и всичко, което ни допада като вкус и аромат в комбинация с черния шоколад. След стягане, изстиване, оформяме топчета или друга форма, отново охлаждаме, след което глазираме с шоколад с или без поръска.